Здравейте, Майнкрафт, аз не чуя, обаче това не е Майнкрафт, а едно уроче от поредицата Tips and Tricks на Майнкрафт. Отдавна имах заявка за това уроче, но просто нямах време да го направя, но както да преминем към самото уроче. 15 пъти казах, урочета. Та, то става просто отново за как да дадем повече RAM на Майнкрафт, само че този път с новия лънчър. Добавих тази опция. Сега пускам го. Мисля, че този лънчър излезе вчера, ако не се лъжа, или он ден, цвета, както и да е. Значи виждате, това тук ви е менюта на лънчера. Тук ви е конзолата, всъщност да ви показва какви неща са заредени. Профил едитор, тук ви показва кой профил ползвате в момента и какви версии има в лънчера. Така, тук ви е апдейт ноут, нали, така нататък. Сега, значи, това копче голямото плейзи, предполагам знаете за какво да играете. От тук може да си сменяте профилите. А от тук всъщност ви показва името на профила, който използвате в момента. Ако искате да направите нов профил, цъкате на New Profile. И тук може да дадете същите опции, които ще дадете от Edit профил, но ще започнем от тук. Все пак да предположим, че имате профил. Цъкате на Edit. И тук всъщност ви дава всички опции на параметрите, които ползва вашия Minecraft. Тук е името на профила, съответно тук е категорията, която позволява на лаунчера да намери точно къде се намира играта, нали, директорията на играта. Това квадратче, всъщност тикчето в него, позволява да използвате снапшоти, да играете и на самите снапшоти. Ако искате само на релизи, просто го махате. Тоест, ако искате само на пълни версии, ако искате на снапшоти, цъкате, нали, съответно тикчето. Тук цъкате на коя версия искате да играете. Аз ви препоръчвам да използвате винаги последната версия. Тук може да използвате опцията, когато стартира играта, всъщност лънчерът се затвори. Може да оставите лънчера да бъде отворен. И може да се скрие, когато всъщност затворите играта, пак да се отвори. Аз мисля, че е добре да бъде затворен, тъй като за какво ви е това? Тук всъщност ви намира джавата, къде се намира директорията на джавата и всъщност цялата простотия, за която говоря, идва ето тук. GFM Arguments. Това всъщност ви е командата, която ви дава определен брой RAM на джавата, съответно и на Minecraft. Тъй като Minecraft се стартира под Java. Сега, значи по дефолт би трябвало да ви ето така. Да ви пише, нали, HXMX1G. Това означава, че Minecraft получава съответно Java 1 гигабайт операционна памет, с която да разполага, нали, да работи. Значи това, променяйки числото, всъщност променяте и колко RAM давате на Minecraft. Да речем, аз искам да дам 4 гигабайта. Вие може да дадете, нали, по същия начин както е BAT файл, гледайте поне 1-2 гигабайта свободна RAM да остане. Ако пък имат само 2, дават само 1. Ако имате 1, си оставате да си бъде нормалното. Ако имате 4, давате 2 и така нататък, или до 3 може да дадете, както си прецените. Аз давам 4, то мисля, че 2 гигабайта е напълно достатъчно да не ви лаква докато снимате, но всеки може да прецени за себе си кое е най-добре. Аз слагам 4 гигабайта и цъкате на Save профил. Ако искате, може и от нов профил, казвате, пишете ника, слагате версията, която искате и така нататък, аз не искам. Нека сега цъкнем на Play, да ви покажа, само да махна фулскрина за секунда, ще... Ще ви е черен екран. Така, ето. Виждате 1.6.2. Влезме в синглплеер света. Да видите съответно. Сега зарежда се, вали дъж. И сега искам да видите, че всъщност използваме 200 там колко мегабайта. 300 ли, не знам колко. От 3640 мегабайта. Което се води, кажи речи, почти 4 гигабайта. Виждате. Доста по... Повече памет използва Minecraft в момента и съответно няма да имате никакъв лаг. Да. Общо взето това е за самото уроче. Надявам се да ви е харесало и ако е така, може да ударите по един лайк и да коментирате за какво друго искате да има урок. Свързано с Minecraft, разбира се, или ако е нещо друго, също мога да помогна. Да, надявам се да съм бил полезен и чао!